Добър вечер, добър вечер. Надявам се да се чува добре. Отново си поставих микрофоните в стаята. Намирам се в любимото ми заведение на центъра в Лондон. Наистина вече ми е любимото заведение, защото ми е точно хотела в центъра на центъра е и тук мога да видя доста от културата, доста от хората, които са повече в Малайзия. Повечето са араби. Няма да ви лъжа, дава ми много вибрация вайба на Дубай. Чувствам се буквално в Дубай, въпреки че не съм била, но това, което съм чувала, чувствам се в Дубай. Наистина това е, все едно съм си в Дубай. Има шейкове, има много араби, никакъв проблем нямам за това. Пия си любимия чай, правят ми чай, всеки път от джинджибил, лимон и казвам да го миксирам понякога с зелен чай и мента, или понякога само мента, ако е вечер и трябва да се спия след това. По принцип аз съм свикнала на градска обстановка, даже обожавам на града, както е казала ми. Не мога да ги сравня. Не мога да сравня живота ми в Тайланд и като цяло аз обожавам морето, пясъка, островите. И не мога да го сравня с любовта ми към града, към космополитните градове, като Ню Йорк. Куала Лумпур и Куала Лумпур специално се сравняват много с Ню Йорк. Дубай също. И много ми харесва, но предполагам, че тялото ми се бунтува, защото все пак 3 месеца бях в Тайланд и виждах тази обстановка на много различна култура, много различна обстановка. Нормално е тялото ми да реагира по един по-специален начин, разбирам какво. Но често казвам, тези дни се отдадох изцяло да се тренирам, да се приспособявам и да видиш ми на цяла седмица. Но обещавам утре да ви покажа повече от забележителности, защото след това им предстои друга дестинация, живи и здрави, и нямам търпение. Надявам се тогава да съм събрала сили, защото всичко е наред, просто усещам лека отпадналост. Това е окей. Нормално е. Да знам, че вчера не записвах, случи се нещо хубаво, което не го очаквах, не го бях планирала. Случи се онзи ден и може би ще разберете за това. Много яко е, но мога да говоря за момента за това. Просто това е причината, поради която искам да си почивам повече, даже някакви известни пред мене. И чувството, като са известни, шейхове, аз тези съдби много избягам, защото просто ме напряга някой да се прави на някъде. Обичам да е чил, обичам така, да кажа, естествени